Доброе утро. Само да не съм увеличила. След малко си имаме Дебово, да видим дядо ми и... Тъй като времето е чудесно... Между другото... Не съм фенка. Angry Birds! Моите крака със сигурност са най-белите тук в Плевен. Да. Или твоите? Майка... Леко сте. Трябва да почернее малко. Направи ми впечатление, че хората карат тук като луди. Голема да ти дам зелен. Помириши това... Мириш на чушка? А! Виж как хубаво мириш. Всичко в Холандия мириш на... Нищо, на пластмаса. Да. Това мирише на пресно. Слънчици. И няма изкуствен тор, само добре от това. Много хора питат какво означава дръмката. Баба Диско, какво означава дръмката? Дръмката? Да. Дръмката. Да мариш, чупката, дръмката. Чос, много хора си мисли, че съм си измислила, но дръмката означава чупката, махай се. Окей, значи в момента редактирам клипчето от 23-ти. Няма да бъде много дълго, с което се извинявам. Но... Какво правиш? Какво е това? Да биеш и Брайан? Биеш и Вит? Биеш и Вит. Зехаш, здравей! Здравей! En een andere Bulgaarse woordje van Kaksi. Kaksi. Добре. Добре. Ще го научи на български. Едно. Едно. Две. Две. Три. Три. Четири. Четири. Пет. Пет. Шест. Шест. Седем. Седем. Осем. Осем. Девет. Девет. Десет. Angry Bird! Ще ходим да видим как ми в ресторанта и това за тази вечер. Утре ще върнем по центъра. Мога се върнем да почини от джегата. След това може да върнем до койлъка. И... Така. Нека да ви покажа нещо. Само не ми се карайте, моля ми. Не знам. Не питайте.